аз съм Ники и това ще бъде поредният клип на тема нашето училище. И това е моята най-добра приятелка Илика. Здравейте! Днес ни дадаха леличките безплатни книжки. И в нея има някакви растения. Сега ще я отворя. Ето някакво растение. След това ще ви покажа друго. Ето едни шишарики. След това има и нещо отзад си. Някакви боболечки. След това ще ви покажем нашето училище СУ Петко Росен. И в него има цигани. И след това ще снимаме нашето училище и ние сега играем в двора. Здравейте! Днешният клип ще бъде на тема нашето училище. В този клип ще ви покажем нашето училище. Но първо ще покажем тази книжка, която ни я даваха лелките безплатно. Като я отворим, на пръв поглед ни излиза морското конче. Така да фокусирам. И на втори поглед ни излизат някакви бодливи растения. Приличат на кактуси, не знам дали са. Мисля, че не са. И отзад има боблечки и всякакви други растения. Така. С моята приятелка Илинка, както разбрахте преди малко, ще ви покажем нашето училище, което не е много привлекателно, защото има цигани. Така, не обиждаме, ние сме записани тук само заради госпожата, защото е много добра и много ни учи, нали, Ивче? Да. И нека да започваме. Спри на пауза. Ето Ивчето ще ви покаже нашето училище. Ето там са някакви дръскулки. Да увеличим камерата. Вижте! Колко е красиво само. Да, но тази гледка тук вече идва малко по-хубава. И ето тук. А сега ще покажем нашия двор. Ето го. Пък ето там с червена яке е нашата госпожа. Ето. Това е целият ни супер двор. И хора, съжалявам, но ще се сбогуваме, но първо да ви кажа, че днес е 30 май 2017 и днес завършваме. Затова утре ще сме във Варна на Хепиленд, поради случай завършването ми и мога пак да снимам клип с моята най-добра приятелка Евелинка, ако ни позволя да изкараме камерата и телефоните. Така, това беше всичко от нас. Извинявам се за късното клипче, но това е. И утре пак ще се видим. Чао!